Това, което се вижда насреща, са строителни отпадъци, които не се знае кога са изхвърлени точно тук, но пространството е огромно. Простира се нататъка. След малко ще отида и там да снимам. Може да се види за какви мащаби става въпрос. Гледайте. Красота. Право уникално. Уникално. Табуретчица. Да дойдете да се полюбувате на бокуците и съсипията. Продължаваме тук надолу още. Даже тук, доколкото разпознавам, това може би е асфалт. Асфалт ли е това? Ай, да. Не. Не бе, асфалт е, да. Асфалт. Продължаваме и насам. Това нещо като площ не знам колко е голямо, но пространството е огромно. Продължава надолу край езерото. Даже май по-скоро всичко ще го направя в едно видео, защото наистина е огромно пространство. От дробилка може би са останки тези неща. Това са с всяка вероятност. Това пак е асфалт. Продължаваме тук надолу. Насам. Може да видите тук насам също. Има място, където са горени кабели. Ето, вижда се. Продължаваме тук насам. Не знам доколко добре се вижда на камерата. Тук имаме още насам. Тук насам. Всичко това можеше да се натруши. Асфалта дори някъде можеше да се ползва по някой селски път или пък по някакъв начин да се преработи отново, да може да се ползва. Не е като да няма вече технологии за рециклиране и по-добро рециклиране на строителни отпадъци. Но явно на някой не му се занимава. По-лесно му е да дойде на тази прекрасна природа, да изхвърли бокуците и после някой друг да ходи да сърба по парата. Продължаваме тук насам. Още едно място, където са горени кабели. И тук също. Имаме си лодчица. Някой си я разпознае и да знае, тук е паркирана.